Нищо ново няма. Сега надявам се да се срещнем в комисията и да обсъдим въпроса с финансирането на академията. Това е недопустимо да се случи с този бюджет. Очаквате ли в комисията наистина да има положително развитие на нещата? Нищо не мога да ви кажа. Нищо не мога да ви кажа. Кой мислите, че ще ви подкрепя там? Уважаеми колеги, всички трезво мислещи хора трябва да наподкрепят. Защото става дума за Българската академия на науките. Тежки за Българската институция, която е важна за държавата. Аз мисля, че всеки държавник би подкрепил нашите изпити. Очакваме в най-близко пак време да бъде 95-98. Това са парите, които са необходими за функциониране на академията. Това е. Който ще постави на колене не само ви. Академията, учените, от пресконференцията нищо повече. Добре, колеги, нашите искания са следните. Ние, учените и служителите от Българската академия на науките, сме разтревожени от предвидената бюджетна субсидия за 2012 година, която ще доведе до фактическото ликвидиране на Националния научен център, който представляват институтите на Българската академия на науките. От злонамерените и неверни нападки по адрес на нашата институция, водещи до изкривени представи в обществото за нейната работа, роля за развитие на българската държава, а също и за ролята на научните изследвания в съвременния свят. Липсата на ясна и последователна визия сред политическия елит на страната за структурата, организацията и функционирането на Българската академия на науките като национален научен център, за реалната и потенциална значимост на науката за европейското развитие на страната. Предвид на отказа за диалог по посочените въпроси, ние представяме нашите искания чрез протестно шествие за бюджетна субсидия за 2012 година в размер на 95-98 милиона лева, която ще осигури минимални предпоставки за оцеляване и функциониране на Националния център за научни изследвания в условията на криза. Второ, спиране на войната срещу бани и униженията, на които са подложени българските учени. Трето, ясно дефиниране на претенциите и визията на правителството на Република България по отношение на структурата, организацията и функциите на Българска академия на науките. Благодаря. Давам думата на професор Малиновски. Уважаеми колеги и съмишленици, всички ние добре знаем, че мястото ни не е тук. То е в лабораториите и в кабинетите. Но ние сме на улицата. На улицата сме, защото управляващите слушат, но не чуват. Не става дума за 5 милиона, а за 40 милиона. Две поредни години се гърчим. До кога? На улицата сме, защото господин Игнатов предпочита да приеме хора, които 10 години не се занимават с наука, но няма време да приеме хората, които сега правят наука. На улицата сме, защото господин Игнатов приема отчета на реформираната БАН без забележки и 4 месеца по-късно се сеща, че има сериозни забележки. Това ни се съобщава чрез медиите. Та как да не сме на улицата? На улицата сме, за да попитаме господин премиера, затова ли създадохте настоятелството, за да си говорим чрез медиите? Защо, господин Борисов, позволявате на министър Дянков да се гаври с нас? Този ваш министър се срамува да се подпише под собствените си публикации като български министър, а се подписва като служител на Световната банка. На улицата сме, за да напомним на госпожа Цецка Цачева, че тя обеща да бъде посредник между академията и правителството. Госпожа Цачева, дойде време разделно. Тези дни ще видим дали ще удържите думата си. На улицата сме, за да кажем: господа управляващи, не се гаврете с нас. Ние не сме просеци. Доказахме, че можем да работим. Научната общественост е без граници. Там навсякъде ни знаят. Ние извоювахме позицията на България в тази общност. Само вие, управляващите, не признавате това. Завършвам. Господа управляващи, не ни гонете от България. 2 години издържахме. Всяко нещо има край. Много малко неща останаха, които ме спират, като директор да не насърча хората
да напуснат България. Убеден съм, че голяма част от колегите са все още в България, защото я наричат родина.